Вече е възможно да създавате варианти за абсолютно всички елементи във вашите библиотеки. Вариантите на обекти предлагат гъвкаво и изключително ефективно решение за управление на сходни елементи с различни свойства. Чрез тази функция можете да генерирате множество версии в рамките на един тип обект, което улеснява сравнението на различни дизайни или размери. Това е особено полезно при проекти, в които се налага използването на няколко модифицирани или персонализирани версии на един и същ елемент. Вариантите могат да се записват директно от прозореца Object Properties, от плана Floor Plan или от 3D изгледа, като по-късно са достъпни в библиотеката. След като направите нужните промени по свойствата на обекта, е необходимо само да зададете име на новия вариант. Обектите, които имат налични варианти, са обозначени в библиотеката с икона на папка в горния десен ъгъл на тяхното изображение. Кликването върху иконата на тези елементи веднага показва всички асоциирани варианти, свързани с конкретния обект. Просто изберете от списъка конкретния вариант, който искате да приложите във вашия архитектурен проект. Ако не сте доволни от резултата, можете да запишете нови варианти в библиотеката или да изтриете тези, които вече не са ви нужни. Точно както при стандартните обекти, вариант, който вече е използвал в проекта, не може да бъде изтрит от библиотеката. Първо е необходимо да премахнете елемента от самия проект, преди да можете да го изтриете окончателно. Веднъж създадени, вариантите стават автоматично достъпни за всеки нов проект, по който работите. По този начин, тяхното записване в библиотеката значително ускорява работния процес и ви помага да проектирате много по-ефективно в Archline.